Здравейте, аз съм Ники Бонев и сега ще снимаме. Снимам на Guns N' Roses и това е един българин. Каза ви, Вен съм, да, и вече съм в гилдията му. Един ми открадна гилдията с някакъв чит, да, и не знам, бе, някакъв идиот. И така, не знам дали е чит или не знам, не знам какво е станало, но ми е открадна гилдията някакъв. Някак. И сега ще се трепаме, явно. Имам Сашо да и ще говори, но съжалявам. Вече ще снимам така, може някой да говорят. Сега, това е 6 епизод на Guns N' Roses. Любимата ми игра. И ето, почвам сега. И аз съм с някакви други идиоти, айде. Ей, Сал Барселевски! Оре са. Това са някакви други слабаци. Така... Добре. Гипи батериите. Окей, аз съм с якия. А, я знам колко е як. Кай ще сак това. Събирам за Раптор шаси и после си слагам яката броня. Значи съм много бавен, 7 ми е скоростта и нищо не мога правя. Кой ми стрелах? То ясно кой е един от двамата. Ма къде? Аре, ала, погожи се, погожи се. Аз ще се доставя двете батерия, то ако иска се бие, ако иска лак. Сигурно се. Аре, ма, остави ме, искам да доставя батерията. Аз съм доставчик. Сама остави. Ой. Къде ми беше барлогата, бе? А, те са двама, помощ. Помощ, ще бъдам сега с ако искам ще ги пребия. Арава, арава, ла, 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 ла. О, я писна ми, ще ги убивам. А така, стой, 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 изчакай, а така. Вула! Следващият моля, чакай само ми се зали батерията. Напълно и пунчам го и тепам. Не отивам, а го тепам. Аре, бе! А така, стой, стой, стой. А, то се бъгна. Това е добре. Добре, че ми свърши батерията и ако то ме убие, ще бъде голям фейл. Аз стига, бе, свърши ми. А, сега от тук. И от тук. А, не! Тук кафе, бе! Ела, ела, ела. Ти мен няма ме убиеш. Ако ме убиеш, ще... Аз ще убия в истински живот. Не! Ара, стой на едно място, бе! Йес! Ух! На кого съм? Колко? Добре. На кого съм беше? Я видя колко пари ми остават. Бая, да се бъра. Значи аз имаме това. Дето мога тук да си сложа три оръжа. Четири. А, и като сложа тези двете. И тези двете. А, ще стана много силен. Само, че ми трябва да руши си, иначе съм много бавен. И 7 ми е скоростта, нето, само с тея, като сложа, пак е 7, но е много тежо. Не, аз също. Тако, нара. Бой!
Pro, Nies, man, pro. И това ще последната битка за този епизод. Вече аз не съм Майнкрафтър, аз съм Гъснат Робот. Може да снимам, не, мисля, че не аз снимам на Майнкрафт. Снимам много често на Гъснат Робот, с любимата ми игра. Гъснат Робот. Гъснат Робот. Аз съм Гъснат Робот. Но то съм. О, не, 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 Айде, това ще е последната битка за 6 епизода, чувате мама, все едно. Айде, атака, ще го унищожим, бе, идиоти. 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 Айде, тръгвай, бе. Пред мен. Бързо. Латин. О, не, Deadlock! Ужас, това про! Ама истинско, не от... Не че от ба... Не че от гилдията, про, просто си е про. Айде, бързо трябва първо... Преди но... А, ти от... Те не се плаш. Плаш се от... Deadlock. Аре, аз не съм ли взел? О, мага... Аз не съм взел бомбата. Добре. Значи убиваме той, а онзи не убива и така. Така е една победа и една загуба. Айде, ще умрем с чест. Срещу този от... Срещу този великан силен. Край, унищим и същито. Мога само да гледате как ми свърши батерията и нищо не може да направя и ме уби. Да. И този горкички мой. Как му има то? Санчус. Загивам. Върни се, бе. Не мога го гледам. Оф, това идиот ли взел бомбата? О, магъл! Аз чуя... Пу! Аз мисля, че аз я взех. Ой, мислята не е успешно, но ми дрема. Ай са. Загибя. И това е 6 епизода. Чао!